зависимостта от държавна сигурност първо се проявява в политиката, но после прераства в корупционни схеми в икономиката. Това казват герои на Малина Петрова в нейния документален филм «Държавни тайни». Следва третия и последен отказ от него. Премиерата предстои. Ахмед Доган просто го натрапиха на тази тълпа хора, които бяха там за смяна на имената за денонощната вахта около парламента. Той го нямаше там. Бъдете сигурни, аз бях там. Там бяха Листи Васаров, там беше Асан Бялков, там бяха хора, които отидоха в други държави. Те заминаха просто. Аз се очудих, даже ми стана много така, как тези, които бяха първи, изчезнаха и се появиха ни други хора. И казаха, това са вашите хора. 90-та година аз не бях привърженик да се създава партия на етническа основа или за права и свободи. Исках да има някакво културно-просветна организация на турското малцинство, разбирате ли? Както имат арменците, евреите и така нататък, и ние да имаме легално юридическо лице. И там вече да се обсъдят вече тие културните въпроси, засягащи етноса, а не във вид на политическа партия. Защото политическата партия определено ще експлоатира тази тема, но какви резултати ще даде тази експлоатация, нали, не се знае. Както се видя и с ДПС, каквото стана. Имам демократични чувства. Нали, затова участвах активно в СДС. Учредяването, въобще структурирането на СДС в Ардинск. Но кратко просъществува тази симбиоза в Ардинската, защото от Кърджалийската окръжната организация дойдоха 5-6 души, взеха целия, унищожиха целия досегашен архив, до тогавашен месец юни след парламентарните избори, и взеха всички книжа и изведнъж учредиха ново ДПС. Вече като че ли не е имало изобщо до тогава. Тук пролича лицемерието на Ахмед Доган. Нали? Първо не излъга населението. Нали? Да. Ние така ще правим, това демократи сме, и след това ни заедно с БСП тръгна. Почва 95% от това население тук седесари са, нали? Против БСП. Обаче Ахмед Доган дойде в Кърджали, каза, БСП-та е голямата змия, обаче СДС е също малката змия. Ние ще бъдем самостоятелно, независими. Да. Нали? И едните, и веднага откъсна това население от СДС. Нали? И ДПС така разбра, който разбира от политика, че Ахмед Доган после... не е това, което се представя. Умна човек разбира. Ахмед Доган, нали? Той ги инструктира така. Нали? Просто да няма бюлетина пусната за СДС тогава. Обстановката такава беше. А пък държавата имаше нужда най-много. Седе се да прави реформи и нищо не излезна след това. Членувам сега. Бях един от учредителите на новата партия доста. Харесвам всяко отношение тази партия. Дори нещо мога да твърда, че каквото не можах да намеря в СДС, се, може би тук ще намеря. Може би мечтая, не знам. Защото ние все се нуждаем още от тия неща. Разбирате ли, имаме пропуснати, нашия етнос имам предвид, пропуснати 25 години, ей така на халас, разбирате ли, за някакви сараи, за някакви кокотки са изхарчени всичко. Не вървят неща. Не вървят неща, да не представлява. Корупцията в ДПС започна, аз си спомням, още с Агробизнес банк в Пловдив, кога беше 90-те години там, нали? Тогава започна корупцията, защото аз много добре помня, че така Ахмед Доган, без да крие, много ясно преканваше
че трябва да научи, трябва да се научим да печелим пари. Това преведено на по-разбираем език означаваше, трябва да се научим да крадем. Трябва да знаем, че ние, наистина ние, като казвам, лидерите на ДПС перфектно, без грешка научиха и се ушлайфаха така, нали, в корупцията. Много са добри. С фирмите и така нататък, с другите възможности. Цялото поведение на Доган, ако проследим от 90-та година, е деструктивно. Затова има толкова обществени настроения. Той е подготвен да руши, а не да гради. Защо споменавам около газовия пистолет това? Това изведнъж го превръща в разрушител. Той, който доведе до управление с формулата социал-либерално управление, жертви и палачи да се прегърнат между БСП и ДПС, няма да прости това, което е обслужил през годините, за това, че са го унижили до такава степен. Тези служби. Той знае кой контролира службите.